Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да те е страх и от страха те е срам. Щом има някой с теб, смени с тях, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай току така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано, дано. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано.